си пожелавам приятни минути с програмата на Диема Спорт HD и сблъсъка между ЦСКА и Локомотив Пловдив. Топката ще е за гостите от Пловдив през Витанов. Тя много бързо. Омарбаев, Димитър Илиев. Много хубаво подаване за Омарбаев, който е в наказателното поле. Страхотен шпагат на Юрген Матай, който затвори таджикистанския футболист в момента, в който той взе решение не да стреля, да подава към Локомотив Пловдив. Няма нарушение срещу Омарбаев. Вион насочва атаката на десния тъч, където е Георги Омов, който отново е в ситуация един на един срещу Томашевич. Преодолява го и след това възможност за Вилдсхот. Карага Рен блокира изстрела на нидерландеца. Още веднъж Минчев срещу Мата и още веднъж нидерва наказателното поле. В това се крие една от най-силните черти в играта на Греъм Кери. Друга са дългите пасове. Ето го и потвърждението. Прекрасно пое топката. Вилдсхот, шанс за Вилдсхот да направи резултата 1 на 0. Отличен блок. Великолепно поемане след хубавия пас на Греъм Кери. Това не е най-доброто повторение за възможността за пас към Кайседов. Тук вече ще се види ясно, че той можеше да постави пътя. Пас за Вион, докато Кери и Вилдсхот бяха стартирали в ляво, именно към Кайседов. Сега ръкомаха Греъм Кери. В това време Йосип Томашевич ще стреля със следния крак и 1 на 0 за Локомотив. Георги Минчев прави резултата 1 на 0 в 49-та минута на срещата, след като на Йосип Томашевич бе позволено да напредне твърде близо до линията на наказателното поле. Удара по-скоро на хърватския халфбек на Локомотив Пловдив се превърна в асистенция и Георги Минчев бележи за втори път от началото на сезона във вътрешния шампионат. Към това добавете и 3 гола в турнира за националната купа, за да станат попаденията Минчев общо 5. Още веднъж странния начин, по който Мухар отстъпваше без да има числено неравенство, без Локомотив Пловдив да има повече футболисти от ЦСКА. Тук хърватина просто трябваше да посрещне своя сънародник Томашевич, който продължавам да твърдя стреля на далечната града. Топката е свалена и възможност за втори гол. Той е факт. Георги Минчев отново в прегръдките на своите съотборници. 55-та минута на срещата. Локомотив Пловдив нанася много сериозен втори удар по своя съперник. Подцениха ли защитниците пред Босато центрирането на далечната града от Омарбаев? Топката бе свалена за Минчев и той от трудна позиция реализира втория си гол в матча. А усмивката на Георги Иванов казва всичко за настоящия момент и това, което виждаме на стадион Българска армия. Кайседо не прецени добре центрирането на Омарбаев. След това и Паскалев затрудни достатъчно Вион, който се превръща в асистент на Георги Минчев. От височината, почти на рамото, Минчев изстреля този удар с левия крак. Много трудно изпълнение. Минчев на време затисна топката, за да не отиде тя нагоре и вкарва втория си гол в двубоя. Цирана и Рейдер не искаше да рискува с нейното ловене. Димитър Илиев промъкна се между Кери и Мец и сега ще центрира към Георги Минчев, който реализира своя хет-трик в 66-та минута на двобоя. Фантастична работа от Димитър Илиев по фланга и очертаващия се разгром за ЦСКА изглежда крайно притеснително, защото Георги Минчев, който не бе оценен на стадион Българска армия, реализира хет-трика си в рамките на само 20 минути. Перфектната работа обаче от Димитър Илиев срещу Кери и Мец, за да се освободи пространство капитана на черно-белите за центриране и без никакви оговорки може да кажем, че Локомотив Пловдив играе най-силното си полувреме от началото на сезона. Защото дори срещу датския хегемон Копенхаген в Лигата на конференциите през първата част, когато Локо Пловдив игра наистина много добре, нещата не изглеждаха по този начин. Най-малкото ефективността не изглеждаше по този начин. Летящ помощ от Минчев, който сгази Иван Торицов на далечната града. Отново никакви шансове за Босато.
отляво. Тук топка от десния фланг и Йоан Баи. Имаше случаи, в които като този с разиграване постъпите към наказателното поле, червените опитат да пробият защитата на Локомотив Пловдив и това се случва в 84-та минута на двобоя. Прекрасен пас от Георги Йонов за Йоан Баи, който намалява изоставането на ЦСКА. Акцент и върху Жорди Кайседо, който се изтегли много добре. Далеч от наказателното поле, за да участва в разиграването на топката. Георги Йонов и без това в проблемното дясно коляно. Може би получи някаква болка. Великолепна асистенция на Йонов. Майсторско отиграване на Йонов и Йоан Баи нямаше проблеми да направи резултата 1-3. Твърде късно ли да се мисли за обрат от гледна точка на ЦСКА в днешния двубой. Йонов не е в състояние да продължи участието си в двубоя, така че на него тук някъде ще дойде и последния съдийски сигнал от Кинчев. Това е факт и той узаконява първата загуба на ЦСКА като домакин за първенство от повече от 2 години насам. От поражението с 1-3 срещу Черно море. Отбора показа така много добро лице. Ние го показахме и в последните няколко мача. Наистина, просто като цяло днес, може би беше така върха на айсберга. Почти не дадохме ситуации пред нашата вратаря да случат. Може би с едно изключение на Вилскот, който излезе сам срещу вратаря, тогава спаси. Наистина това беше така една от ситуациите. Ние също създадахме някои, не успяхме да реализираме. Това, което беше на повремето, просто малко повече концентрация в завършната фаза. Малко повече от 3 месеца съм тука. Играеме четвъртък неделя. И всичко това нещо се отрази пълния отблясък в днешния матч. Умора има, че има, то се вижда, защото и мисълта действаше бавно, и реакцията действаше бавно. Играхме в четвъртък, Локомотив във вторник. Те бяха по-свежите, по-напористите. Ние бяхме по-бавните, по-тромови, това беше разликата в матча. Ние използваме 14-15 човека, правим ротации по 2-3, 4 човека, повече не можем да направим. Нямаме, примерно, 11 да сложим в един матч, 11 в другия матч. Нямаме тази класа. Та конкуренция в почти всички постове. Виждате, един Мазико излиза и ние сме затруднени с изпълнител, който да го замести.